Средно за година се наблюдават 35 превишения на нормата за фини прахови частици във въздуха. От началото на януари това се е случвало вече 10 пъти. Половината от тях са през последните 5 дни. Хората се уморлиха, само вече пишат, не им се ходи по протести. Ами отново чакаме да видим, ще има ли промяна в институциите, когато се смени политическата власт. Русенци смятат, че на проблема с въздуха се обръща внимание само по избори, но той остава нерешен. Понеже имам в телефона си за измерване на въздуха и следя това нещо и доста често се дава замърсяване на въздуха. Всеки се притеснява от мръсния въздух за здравето си, естествено е. Проблемът обаче не е ограничен до Русе. Той е следван от Горна Оряховица, където вчера бе отбелязано превишение на нормите от 2,15 пъти. София не изостава, като в някои квартали превишението в началото на седмицата бе почти двойно. С подобни стойности след тях се нареди и Плевен във вчерашния ден. В класацията попадат и Бургас, Варна, Пловдив, Смолян и други. От РИОСВ дават две основни причини за превишените норми. Първата и оказваща най-голямо влияние е отоплението с твърди горива. На второ място са климатичните условия. Високо налягане, безвредна мъгла, което задържа отделените от битовото отопление емисии, те остават над града. Допълнително товарване има и от преноса, който в момента се установи, че идва от Сахара с фини прахови частици. Това допълнително товарва и затова са тези превишения. А на дневен ред остава и въпросът за поставяне на станция за измерване на органичните замърсители. Тази така чакана мобилна станция, която да измерва тежка органика, все не идва. Правят се някакви комисии, пишат се някакви писма. Положението всяка година е едно и също и даже имам чувство, че става и по-зле. Според заявения график към регионалната лаборатория, станция на Агенцията по околната среда и водите ще извършва измервания 4 пъти в годината. Към момента станцията, която община Русе евентуално ще закупи или ще вземе под наем, все още нямаме яснота и къде евентуално ще бъде разположена. Преди дни трябваше да се проведе заседание на Временната комисия по въздуха в Русе, но то бе отложено. Все още не е насрочена нова дата.